Основно училище Доктор Петър Берон, село Овошник, осъществи своя първи проект към Центъра за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства към Министерство на образованието. Той бе под надслов «Взаимодействие и интеграция». На първата среща участниците в проекта «Ученици и техните родители» директорът на учебното заведение Димитър Гайдаров разясни идеята и целите на проекта, както и в какви дейности те ще участват в рамките на неговата реализация през 9 месеца, в които бе планирано да се осъществят. Партньори на учебното заведение по проекта бяха неправителствените организации Младежки център за развитие взаимопомощ и United Avangard Artist. Приоритет в дейностите по проекта бе реализирането на форми на взаимодействие между родители от различен етнически произход за създаване на благоприятна мултикултурна среда, в която да се осъществява ефективна образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства. В проекта бяха включени редица дейности, като взаимно опознаване на родителите и децата от различни етноси и възпитанието им в дух на толерантност, включване на родители във възпитателния процес, създаване на условия за успешната им социализация чрез музикални и терапевтично-психологически иновативни дейности, засилване на мотивацията на деца и родителите им за участие в образователния процес, чрез преодоляване на негативни обществени нагласи, основани на етнически произход. Една от най-важните цели на проекта бе и създаденият кът на родителя, който в рамките на проекта действа като своеобразна малка сцена и бе използван за съвместната работа в двата клуба толерантност и от нищо нещо на родители, ученици, учители, доброволци, психологи, експерти от неправителствения сектор. Училищната ни библиотека организира ден на интеграция, в който децата, започващи първи клас, и техните родители ни посетиха, за да се запознаят помежду си. Това ни показа интереса на родителите да са част от работата ни и така се стигна до идеята за разработване и реализацията на проекта, сподели в началото му директорът на училището Димитър Гайдаров. В проекта участваха част от екипа на основно училище Доктор Петър Берон, ученици, родители, доброволци, както и екипи на партниращите неправителствени организации, включително и международни доброволци по Европейски корпус за солидарност, които във време на реализиране на дейностите бяха в Казанлък. Непреки участници в проекта бяха и всички обучаващи се в училището в Овошник и техните родители, а също така в него бяха привлечени и включени представители на местната общност. Общата стойност на проекта бе 16 680 лева. Едно от събитията в проекта «Взаимодействие и интеграция» на основно училище Доктор Петър Берон в Овошник премина под надслов «Тайните на баба». В проявата участваха ученици и родители, които под наставничеството на жените от пенсионерския клуб в селото имаха възможност да се върнат години назад и да се запознаят с някои вече почти непознати за днешните поколения женски занаяти като предачество, плетачество, бродерия. Желаещи от децата получиха и своите първи уроци по гадулка. Жените от пенсионерския клуб изпълниха и някои автентични народни песни от Южна Тракия, които при следващите прояви в рамките на проекта деца и родители разучаваха. Вниманието се включиха и представители на двете партньорски организации по проекта на училището – Младежки център за развитие взаимопомощ и United Avangard Artist, както и доброволци. Чрез тях децата получиха и своя първи урок по фотография, като са снимки, направени от самите тях в края на проекта, бе открита изложба. По проекта в училището бе открита и фотоизложбата «Йордания. Стара приказка в съвременен вариант» на Слим Меседи, доброволец от Младежки център за развитие взаимопомощ. В близо 30 фото са направени с телефон. Слим бе запечатал ритъма на живот в Йордания, в залива Акаба и Мъртво море, в столицата Аман и в древния йордански град Петра.
Хора, исторически забележителности, религиозни храмове, градски и морски пейзажи, характерни за Йордания и Астия. Тази изложба породи и идеята учениците да снимат с телефоните си красиви моменти от природата, културно-историческите и свързани с религията на етносите в България обекти, доброволецът на взаимопомощ разказа със своите преживявания по време на пребиваването си в тези градове и места за историята, културата и живота на днешните хора там. По време на срещата децата имаха възможност да задават въпроси на Слим за Йордания и доброволчеството, а някои от тях изразиха и желанието си, когато пораснат, да работят за каузата на доброволчеството. За 1 март, деня на баба Марта, родители и ученици от училището изработваха мартеници, като заедно с това чуха много легенди и приказки за мартеницата и баба Марта, разказани от майсторката на плъсти, която им бе и помощник при изработване на мартениците, Нефизе Коюмджиева. Бабата бе стигнала своето предназначение, когато Хана Спорух казва: на 1 март искам всички хора да носят бяло и червено плаче. Друго значимо събитие в училището по проекта Взаимодействие и интеграция бе вечерта на етносите. В нея взеха участие ученици и техните родители. Директорът на учебното заведение Димитър Гайдаров разясни на присъстващите какво е свършено до момента по проекта, който принудително бе прекъснат от извънредното положение в страната по повод пандемията на COVID-19. Родители и деца имаха възможността да се запознаят и с различните фолклорни инструменти, характерни за различни етноси, които са закупени със средства от проекта. Част от презентацията бяха и кулинарни изкушения от кухнята на различни етноси. Пред родителите деца показаха наученото от тях в музикалните дейности на проекта. Издрявай, месечика, издрявай. Хитата комичка. Тук на топло се почива, мишка меничка грезлива. Зай обая, горски, скрито, доши да ми хорски.
Ами ваша милост, кой и защо ни безпокои? Аз съм златната лисица и желая да се стопля в вашата чудна ръкавица. Днес масача сме лисина, на лисиня роднина. Тръна Божо от гората, по работа към селата. Спира той на пътя прашен, гладен, нестървен и страшен. Ръкавичката заглежда, за подушите се навежда. Но усеща я тежава и запипва той тогава. Чия оплашена душица крие се в тая ръкавица? Тук на топо се почива, мишка мъничка грезлива. Зай обая се на гошка, скрита гошето ми хорство. Още нашата комица, като козята лисица. Ами ваша милост, кой е и защо ни безпокои? Аз съм вълк от вълкана, го желая да не стана. Влез, макар че сме мнозина, но на лисни роднина. Вот е мако всички тези, цяла земя разоляна, и дерошова метана, в ръкавицата надникна, и юнашки се повикна. Чия оплашена душица кри се в тая ръкавица? Тук на топо се почива, мишка мъничка грезлива. Зай обая се на горски, като ми хори. Още нашата комица, зато кожата лисица. Кумчо вълчо от вулкана. Глас на нашата вулкана. Ами ваша милост, кой и защо ни безпокои? Аз съм рошава метана и желая гост да стана. Влез, макар че сме мнозина, но на лисина роднина. Събрали се те другарски, разположени се цапки, и ръкавичката на дума, и отводили си дума. Скоро дядо от златица се завърна да потърси своята топла ръкавица. Зера, коя намери баба, стрема ще яде, и въдейки, и кашлейки, на след пътя той се спира, и думата му спира. Съвсем му се разтрепа, гледа, гледа и не вера. Ръкавичката му шава, виша глава се подава, лопашката от лисица и паченце от ушенце. Едно къща кожух, меча свеча, толстен зъб и нечи и... О, какво мислиш, бре, човече? Дядо сам на себе рече. И ръкави си възпрете, и стояга удари, и повтори, и потрепи. Вечерта дома го срещна неговата баба стара. Дядо лов с колата кара и засмян да ви дължи, той колата важно пуши. Тази насока.
правят взаимодействие и интеграция, донесе много положителни емоции на деца, родители и учители от основно училище Доктор Петър Берон, село Вошник. В месеците, в които бе изпълнен този проект, те имаха възможност да прекарват повече време заедно, да правят повече неща заедно, да опознават своите приятели от различни етноси, да пеят, да разказват, да драматизират приказки и редица още полезни неща заедно.